Алберт Айнщайн, изтъкнат учен и мислител, чието писания завинаги промениха нашето разбиране за Вселената. Гениалността и интелигентността го направиха световно известна фигура за своите странности и особености. С вас е Ханим Фая и днес ще чуете последните думи на Алберт Айнщайн, които са изумили целият свят. На първо място, нека да опознаем Алберт малко по-отблизо. Историята на Алберт Айнщайн започва от тежкото му детство. Великият учен е роден на 14 март 1879 година в Югозападна Германия. Няколко седмици след това семейството му се премества в Мюнхен, където младият Алберт живее детството си в компанията на своята сестра. Малко хора знаят, но огромен принос за бъдещето на науката още тогава е направил баща му, който е подарил на малкия Алберт компас. В зряла възраст Айнщайн многократно си спомня този момент и казва, че именно той го е довел до важни интригуващи мисли, които са го накарали да изучава науката по-сериозно в бъдеще. Безумно дълбоко и незалечимо впечатление му е направил фактът, че стрелката винаги е сочила към Северния полюс, независимо на къде обърнат компаса. Именно това е дало началото на изучаването на физиката. Но не бързайте да мислите, че Алберт е дал всичко от себе си. Той не е бил дете чудо, както много други учени гени. По-скоро напротив, той изобщо не се откорявал. Той дори не е говорил с пълни изречения до 5 годишна възраст. Неговите родители са били разбираемо много по-загрижени от обикновеното. Но когато е било време да отидат на училище, Айнщайн е започнал да говори ясно. Бихте си помислили, че момчето е отишло на училище и е открило света на знанията, както се случва в приказките, но не. Айнщайн е мразил училището, поради факта, че там всичко е зависело единствено от зубрането. Никаква фантазия, никаква адаптация към условията. В крайна сметка, на 15 годишна възраст, момчето напуска училище и заедно с това се отказва от немското си гражданство. В продължение на няколко години той не е принадлежал към никоя държава, предпочитайки да бъде гражданин на света. И когато в крайна сметка отново взема гражданство, то е именно швейцарското. Започва да живее в Швейцария и се опитва да влезе в колеж, но тази задача не му се отдала толкова лесно. Всичко е било изгубено от липсата на владение на езика. Алберт е бил отхвърлен и се е върнал в гимназията, която е завършил безупречно с отличен сертификат. Момчето е било автоматично записано в Швейцарския федерален технологичен институт, където първоначално се е провалил на приемния изпит, но с още един опит той все пак е успял да влезе в 4 годишна програма за обучение по математика и физика. В този институт Алберт е срещнал бъдещата си съпруга Елза Айнщайн. Интересен факт, изучавайки подробно биографията на Алберт, след смъртта му се оказва, че Елза е имала извънбрачно дете, за което не се казали на никого. Съдейки по кореспонденцията на двамата влюбени, детето е родено през 1902 година, година преди сватбата им. Тя вече не е била в процес на сватбата. Какво се случило с нея до края, така и не се знае. Може би двойката е дала това дете на своите родители за отглеждане или е предали на ново семейство. След сватбата Айнщайн е имал две официални деца, две момчета. Годината е 1905 година. Именно това се счита за годината на чудесата за Алберт. През този период ученият пише в немско научно списание 4 статии, които променят начина, по който виждаме Вселената днес. Първата е теорията на светлината. Преди това учените вярвали, че светлината е вълна. Фактът обаче, че същата тази светлина може да създаде електрически ток, карва всички в ступор. Айнщайн е предложил, че светлината всъщност се състои от поток от частици, наречени фотони, и тези фотони могат да избият електрон от атом, създавайки ток. По-късно тази теория е била потвърдена и явлението е било наречено фотоелектрически ефект. Архивистите са го открили случайно и са сметнали, че Алберт просто е загубил изчислителната хартия. Въпреки това е имало и такива, които са били сигурни, че това са последните думи на гения. Откритият ръкопис разкрива, че Алберт Айнщайн е размишлявал върху алтернативната теория за еволюцията на Вселената. Тя казва, че Вселената не се е родила в големия взрив, а се разширява постоянно и завинаги. Невъзможно е да се отнасяме обективно към тези изчисления, тъй като всички са знаели, че Алберт силно не е харесвал теорията за големия взрив. Вероятно той се е опитвал да намери алтернативни решения, но в откритият документ показва, че Айнщайн е описал идеята много по-рано от други учени. Изследователите смятат, че ръкописът е направен по време на пътуване до Калифорния през 31 година. Тя е запазена в архива на Алберт Айнщайн в Йерусалим и все още е свободно достъпна, но тя погрешно се приписва на друга работа на Айнщайн. Мозъкът на Айнщайн е откраднат след смъртта. Просто си представете такова изявление. Може ли да се третира адекватно? Това са глупости.
Въпреки първото впечатление, това е вярно. Историята, свързана с мозъка на великият учен, се счита почти детективска. Факт е, че патологът Томас Харви, който е извършил аутопсията на тялото на учения, е решил, че мозъкът на такъв гений в никакъв случай не е трябвало да бъде унищожен, а напротив, той трябва да бъде внимателно изучен. Извадили са от главата си и са го запазили за себе си. Той е направил снимки от различни ъгли и след това е разделил мозъка на 240 малки частици, които е изпратил на водещите американски изследователи за изследване. Човекът наистина е искал да разбере какви характеристики има в мозъка на този гениален човек. Скоро информацията за кражбата е изтекла в обществото и неговите роднини веднага са изразили желание да получат мозъка на своя роднина обратно. Но Харви им е отказал. След това той е загубил своята работа и медицинският си лиценз, а съпругата му също го е напуснала. До края на живота си той е работил като обикновен трудолюбив работник в фабрика. Струвало ли е? Всъщност дори според неговите резултати от изследванията не е намерено нищо свръхестествено. Вероятно патологът е просто фанатик на Айнщайн и това го е засипало. Алберт наблюдава това, което е изглеждало случайно, движение на частиците във водата, и заключва, че въпросното явление не е толкова случайно. Ако приемем, че водата всъщност се състои от невидими атоми, които карат частиците да вибрират. Това взаимодействие е наречено в чест на ботаника Робърт Браун, който наблюдавал това явление по-рано. По това време обаче е теорията на относителността. Ако го опишем изключително просто, тогава той говори за следното. Ако събитията са разделени в пространството, тогава е невъзможно да се каже дали те са се случили едновременно. Например, събития А, Б и С се случват едновременно. В зависимост от точката на наблюдение обаче ще изглежда, че те се появяват в различен ред. Пренасяйки това в нашия свят, ето един чудесен пример. Двама души ще държат камък в ръката си, на едно и също ниво и след това ще го свалят. В един момент на наблюдателя ще му се стори, че този, който е по-близо до него, ще го е направил по-рано, тъй като времето се забавя с близо светлини скорости и светът, който виждаме наоколо, не е нищо друго, освен постоянно отражение на светлината от различни повърхности. Експериментално всичко това е доказано едва през 55-та година. Е е равно на МЦ на квадрат. Всеки човек, който е ходил на училище, знае това наизуст. Това е четвърта теория на Айнщайн, която ни дава уравнение, което показва, че енергията е равна на масата на тялото, умножена по скоростта на светлината на квадрат. Ако все още ви е трудно да разберете това, тогава не се опитвайте. Самият Алберт веднъж е казал: не се притеснявайте, ако математиката ви е трудна. Мога да ви уверя, че на мен ми е много по-трудна. Струва ми се обаче, че именно личният живот е бил най-труден за Айнщайн, тъй като в него постоянно са се случвали истински драми. Ученият е ставал все по-известен и по-известен, поради който все по-рядко се е появявал у дома. Съпругата, която е била математик и физик, се отказва от своите амбиции, за да може да възпитава децата, но скоро се е предали. Алберт я е изневерил с първата си любов, като е написал за това откровено писмо и е заявил желание за среща. Втората любов обаче не е била последната за Алберт. Следващата в любовната му линия е била неговата собствена братовчетка. През 1919 година ученият се жени за нея и живеят заедно няколко следващи години, но той също много скоро изневерява. Между другото, Алберт и първата му съпруга са имали споразумение, ако Айнщайн някога получи Нобелова награда, той ще даде парите от нея на вече бившата си съпруга. Така и е станало. Ученият е получил наградата за откриването на закона за електрическия ефект и е предал на своята бивша съпруга. Обща теория на относителността. И сега ще помислите защо отново се върнахме към тази теория. Вече бяхме обсъждали. Не, това е специална теория на относителността и общата първа не са отчитали съществуването на гравитацията и това не е давало покой на Айнщайн. Цели 10 години той се е борил на този проблем, преди да излезе с теорията на относителността, която е съставил целият пъзел. Въз основа на него, великият учен е направил изявление, че обект с висока маса, например Слънцето, причинява изкривяване на пространството около него. Земята е изложена на кривина и се търкаля около Слънцето като топка, която се появява в купа. С други думи, в орбитата. Също така, тази теория предполага, че светлината от друга звезда ще бъде изкривена от гравитацията на Слънцето. Смешното е, че тази информация не е давала почти нищо на обикновените хора, но откриването на теорията се е празнувала така, сякаш хората за първи път са открили огъня. Именно след тази пробивна теория, Алберт е станал невероятно известен и популярен. Започва да пътува в чужбина, да изнася лекции и да публикувам своите първи впечатления след посещенията. В същото време на него му е било и забранено да влиза в Германия.
тъй като евреин. Айнщайн просто не е можел да се върне в родината си. По това време започват да преследват евреи в Германия и да ги унищожават. А също той е бил и под прицела, при който той избира Съединените американски щати като своят нов дом. Там той заема преподавателска позиция в Института за напреднали изследвания в Принстън, където остава да живее до края на дните си. Америка по това време е хвърлила атомни бомби в Япония. Това изобщо не може да се побере в главата. Да, разбира се, на фона на всичко, което се е случило през следващите години, мнозина са били сигурни, че Алберт Айнщайн е участвал в създаването на атомни бомби. Всъщност това не е вярно. Според самия учен, единственото му участие е в писмото до президента Рузвелт. В него той споделя, че се страхува, че германците ще бъдат първите, които ще разработят това мощно оръжие. Алберт подчертава необходимостта от провеждане на големи експерименти, за да се проучи възможността за създаването на такъв. Не може да се говори за практическа работа по този проект. Мит или реалност? Точно такъв въпрос може да възникне в съзнанието на много от вас, когато четете различни изявления по темата на известният учен. Писали са много за него. В същото време част от изразите всъщност са били истински. Например, слуховете, че Айнщайн е бил подложен да стане президент на Израел, са верни. Като първият президент на основание вече Израел е починал през 52-а година. Премиерът Дейвид Бен Гурион е предложил почетна длъжност на Айнщайн. Ученият е отговорил на посланика, че е дълбоко тронат от предложението от държавата Израел, но за съжаление не е можел да приеме това предложение. През целия си живот той се занимавал с обективни предмети, теории, следователно той е нямал способности и опит да се отнася с хората. Сега да преминем към по-забавните, но в същото време трайни митове за живота на физика. Например, знаете ли, че никога не е носил чорапи? И това е вярно. Дори по най-тържествените поводи е напускал къщата без чорапи и е прикривал тази липса на цивилизованост с високи бутуши, пише ученият. Неговите приятели в младените са го дразнили, че големите пръсти на краката му непрекъснато пробиват дупки в чорапите му. Затова Айнщайн е предпочел да не носи чорапи. Спомняте ли си тази снимка на Айнщайн? Както виждате, той се плези на нея. Мислихте си, че е някакъв фотошоп или постановка, нали така? Това всъщност е истинска снимка, на която Алберт парадира с отлъжният си език след умора. Снимката е направена през 51-а година. Ученият си е тръгвал от поредната среща, но журналистите са продължавали да обсъждат за снимки, без да обръщат внимание на молбите му. В отговор на поредната усмивка, раздразненият гений се е изплезил и веднага е попаднал в обектива на камерата. Айнщайн много е харесал тази снимка и тя е започнала да се използва масово в интернет пространството. Говори се, че дори го е изпратил по-късно на приятелите си като пощенска картичка. Влизане в транс, свирене на цигулка. В живота му имало и такива неща. Да бъдеш гений не е лесно. Важно е да се намерят работни методи за поддържане на концентрацията. Понякога е пушил лула, с което Алберт също се е занимавал доста често. Ще се изнадате, но известният учен не е отделил време да се научи да свири на цигулка. Той е направил това с причина. Алберт е забелязал, че когато има цигулка в своите ръце, в този момент Айнщайн не се е подчинявал дори на себе си и умът му не е бил ограничен от никого и нищо. Айнщайн не веднъж е споделял, че ако не беше учен, вероятно просто щеше да свири на цигулка и е напълно възможно тази игра да прерасне в нещо по-голямо. Спомняте ли си историята за крадения мозък на Айнщайн? В тези дни учените не са могли да извлекат някаква информация от мозъка на починалия, тъй като технологиите са били доста примитивни. В наше време научният прогрес е скочил толкова далеч напред, че учените дори са научили какво точно се случва с човешкият мозък мигове преди и след смъртта. През февруари тази година учените са направили огромен пробив. Те за първи път са научили какво се случва с мозъка в момента на смъртта. Изследователският екип от учени от Китай, Естония, Канада и САЩ са провели запис на мозъчните вълни на 87 годишен пациент с епилепсия. Използвайки електрохолограма. Специални сензори с електроди на главата на пациента позволява да се следи какво се случва в мозъка и да се записва мозъчната активност по време на епилептичните припадъци. По време на мониторинга, човекът, който е бил подложен на тест, е получил инфаркт и е починал. По този начин изследователите случайно са успели да запишат 15 минутна мозъчна активност в момента на смъртта. Повечето учени се интересуват от 30 секунди преди смъртта и след нея. Казано по-просто, когато сърцето на пациента спира да бие. Те са открили, че на фона на останалите показатели гама ритмите на мозъка са били силно активирани. Обикновено активирането на гама ритмите се наблюдава при процеси като сънуване, медитация или ретроспекция. Това означава, че тези 30 секунди преди смъртта
смъртта, мозъкът се опитва да запомни важни събития от живота. Живота на Айнщайн е бил много интересен, забавен, доста странен в някои моменти. А какво е вашето мнение, приятели? Какво мислите относно този гений? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Аз бях Айхан Инфай, приятели. Благодаря ви за отделеното време. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да поставите един лайк. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!